При съвместна операция на МВР с Европол е задържан литовски гражданин, обвинен в извършването на над 30 убийства, отвличания, изнудване, трафик и незаконно притежание на оръжие. Мъжът е известен под прозвището Коста и е бил с фалшиви документи за самоличност. Той е задържан вчера след обед в село Кранево. В момента литовският гражданин е в ареста във Варна, съобщи министъра на вътрешните работи Цветан Цветанов. Коста е бил обявен за международно издирване, а у нас се води разследване за залавянето му от февруари. Литовският гражданин, който е задържан, се казва Хенрикас Дактарас, 52 годишен, който на територията на страната се подвизаваше с чужда самоличност, издирване от Европол, посещавал е Норвегия, Великобритания и Испания, където освен осъществяването на своята престъпна дейност е създавал структури за изпирането на парите, придобити от престъпна дейност.